На мен ми се струва, че господин Борисов е последният човек, ето вижте на фона на цистерните, последният човек, който би трябвало да държи сметка за погазване на порядки, защото не знам да има закон, според който да могат да бъдат уволнени дори и държавни служители, но това е една друга тема. Но последният човек, който би трябвало да има претенции към морала и поведението на хората и спазване на порядките, не става дума за спазване на законите, е именно господин Борисов. Но за това малко по-късно сега да отидем към нещо, което се разпространи като информация още в самото начало. Вижте сега малък отрязък от това, за което говорим. Бяхме на цистерните долу с колегите. Поне от така професионален опит, мисля, че няма риск да гърмат повече, но едната пропуска полипропилен. Той е горлив. Газ не би трябвало да се взривява. Прокуратурата е тук, имаме разрешение тези, които са задните цистерни, да ги изтеглиме назад, за да няма повече поне инцидент. Не гасиме огъня специално на цистерните, за да не каже някой след това, защото ако се загасят, стават по-опасни. Полипропилен, казва господин Борисов, е горлив глас. Когато в сайтове се появиха подигравателни коментари, че нашия бай полипропилен е пластмаса, пропилен е гъста, викам си, нещо не е баш така. Влязох дори и аз в Уикипедия, като кликнеш на полипропилен, се оказва, че е пластмаса. Като кликнеш на пропилен, се оказва, че е газ. Сега, кой е подвел господин Борисов? Как е станало? Нямам представа, но така или иначе малко чудно ми звучи цялата тая работа. Но още по-чудно и още по-страшно и непонятно и абсурдно е следващото твърдение на господин Борисов от неделята след катастрофата. Да, за съжаление, вчера след разговора ни тук, по-късно на 112 е дошъл сигнал, че едно момче не се е прибрало, което не е местно, затова и кметовете не знаеха. Още веднага, щом подаваха къде последно е видян на автогарата, пратих хора и го намериха там затрупано, за съжаление. 8 жертва, виждате как е съобщава господин Борисов. На другия ден госпожа Бъчварова трябваше да опровергава неговата информация, че не са 8 жертвите, а са 7 жертвите. Това, което не ми е ясно, възможно ли е по такъв въпрос да бъде подвеждан премиера? До него да не стига такава информация, да, трагична, да, но би трябвало да е изключително точна. Какво да си мислим тогава за ред други неща? Кой каква информация му поднася, очевидно недостатъчно проверена и при което той бърза да я представи пред многострадалната общественост. Дайте нататък сега. Тези, които са си позволили на дена на траур, негодници би ги нарекал, всичко съм уволнил от сутринта. Тези хора били негодници. Той, който нарушава правилата, има ли него, кой да, ако не да уволни, поне някаква отговорност да му търси. И за неговото нарушение на правилата сме говорили много отделно, само че не ми се струва, че този човек има моралното право да бъде морален съдник на подобни хора. Разбира се, че те заслужават укор. Само, че интересно е по силата на кой закон са уволнени. По силата на кой закон, дали да получим отговор. И още малко нататък. Една цистерна е 40 тона. Имаме 12 цистерни. 9 от които са с полипропилен, а другите са с пропан-бутан. Нали, достатъчно колосално там има действително бедствие. Уважаеми зрители, и той говори за полипропилен. Няма ли милост за господин Борисов да ни освободи от присъствието, от това издевателство, наречено Георги Костов? Това тържество, така да се каже, с огромни кавички на мисълта и особено на словото. Не ми е ясно. Милост, ако прояви малко господин Борисов, най-после
наистина този човек не може и няма как да бъде на този пост, и особено да говори неща, които в повечето случаи трудно се възприемат. По драмата с Хитрино, ние дори бяхме уредили скайп с чуждите специалисти през седмица, в края на седмицата. Оказва се, че чуждите специалисти наети от Bull Market не ги допускат до цистерните. Оказва се още, че не само това, ами са им забранили да говорят по темата, нещо, което ми е абсолютно непонятно. И дайте сега картина от цистерните, за да ви прочита пасаж от един материал в дневник, който се появи с нощи. Част от железния път липсва, 9-метрова дупка на място на взрива. Тези думи на източник от прокуратурата пред дневник ни отварят очите за огромните затруднения, които трябва да преодолеят разследващите и техните експерти, за да установят действителните причини за трагедията, която отне 7 живота, но и предизвикат недоумение пред категоричния отказ да бъдат допуснати външни експерти на мястото на инцидента. Петя, какво имаш предвид като човек от източник от прокуратурата пред дневник е казал, че не се допускат чуждите специалисти? Не, че има огромна дупка и го няма част от железния път. Искам да уточня. Източник по-широко. Източник от разследването. Така. Когато казва 9-метрова дупка, предполагам, тъй като разговора ни беше 5 секунди и искам да предполагам, че има предвид 9-метрова в диаметър, надали в дълбочина, но това, че част от железния път липсва. Ало? Да, чувам те. Чувате ли ме? Да, чувам те, давай. Част от железния път липсва е изключително сериозно и страшно. Той не може да липсва част от ЖП линията. Щом липсва, значи се изпарила или стопила, но защо вагоните са в цялост? И това само показва, затова съм цитирала източника, защото и той самия източник е страшно обезпокоен, страшно дълго време трябва да се работи, за да се установи причината за такава катастрофа. И когато не се допускат и други специалисти, други експерти, това смущава, защото разбира се, че прокуратурата е тази, която има право да приеме част от техните констатации. Но защо и те да не разберат, защо да няма по-голям набор от констатации и изводи, които биха помогнали за установяване на обективната истина? Това е страшно трудно при такава катастрофа. И по пътя на моята елементарна човешка логика, колкото повече експерти оглеждат и размишляват, толкова по-добре. А разбира се, че прокуратурата е тази, която може, която би се съобразила или не би се съобразила. Това искам да кажа. И защо, и далеч по-важният, още по-важният въпрос, защо правителството отказа помощ от Израел, Турция и Унгария, след като официално ни съобщи 2 дена след инцидента, че такава помощ е предложена. Да си представим, че в предложенията има и предложение за експертна помощ. Защо я отказваме? А в същото време... Да установим каква помощ е предложена, беше безуспешен. Това исках да кажа. Защо се отказва помощ? Нека да не е помощ от фирмата, която е заинтересована, а помощ от други държави. Само че, Петя, ти пускаш тук намека, че дни по-късно е прията помощ от Румъния за румънски кранове. После е прията от Румъния за румънски кранове, а не е прията от Израел и Унгария. Защо? В първите дни. Демек, че нещо са искали да скрият. Такава е твоя материал, това внушава. Значи, моят материал внушава безпокойство и неразбиране, защо не се приема помощ. Аз бих се въздържала от този коментар, но след като една гражданска организация, Обществен релсов път, заяви в прав текст, че има съмнение за прикриване, тогава аз питам, също присъединявам се към тези въпроси. Добре, това беше Петя Владимира от Дневник. Още миналата неделя аз поставих въпроса, че ми е чудно защо Бойко Борисов е отказал помощ от Турция, от Унгария и от Израел. Не знам, но онова, което сега ще чуете и ще видите, като го прочетох и го гледах, ще ми се да не е вярно. Защото ако е вярно
това нещо на колегите от ямболската кабелна телевизия Ера. Това означава, че нещата са толкова зле и в такова идиотско положение, че няма на къде. Един от червените депутати Зафиров каза, след като е гледал този материал, ако бях на мястото на военния министър, щях да се обеся. Вижте защо иска да се беси един червен депутат. По Коледа стават чудеса. Военно формирование 54 Стовка Беле получи най-ценният си коледен подарък. Ямболията Динко Валев дари на храбрите български войни автобусен двигател. Военните са изключително приятно изненадани от съпричастността на младият българин. От по-малко от месеца повреди автобуса и започнахме да търсим начини. Имах удоволствието да минем от тук. Разбрах на кой е моргата. Звъннахме веднага един телефон и оттам нататък няма какво да се коментира. Като малките деца започнахме да вярваме в чудеса благодарение на господин Валев, който безвъзмездно направи едно дарение към българската армия с резервни части, с гуми, с джанти, с всичко за автобуса, за да мога да превозваме личния състав от поделението, да извършва своите мисии, както по границата, така и с другите задачи, които изпълняваме. Както казахте, единствено да му благодарим и да се радваме, че има такива хора. Това е един истински българин, патриот, който обича родината си и го доказва за пореден път. Аз с това почнах и след като докладвах на моя командира на бригадата, че това е единственият човек, може би в Ямбол, който патриот веднага откликна се към искането, още с едно телефонно обаждане, веднага организирахме среща, разбра какво е положението с техниката, с която разполагаме и след 3 дена всичко беше факт. Обичам България. Мога и го правя. Така коментира благородната си постъпка в полза на родината си българинът Динко Валев. Уважавам тези хора, които си вършат работа и не само да плюем, че те не си вършат работа. Има ли възможност, ще се вършат, като няма възможност, как се вършат. Като трябва, примерно, да отиде до граница, няма с кога да отиде пешали да тръгне нататък. Автобусът им затегна двигателя. Те няма с кога да отидат. После, що не са там и как да отидат там. България за глупости може да дава пари да ги храни тия бежанци, не може да не купи един автобус ли? Той са пълни безмислици, човек. Ще храниш някакви от деца дошли да унищожават Европа, а пък на българите няма да еш автобус да отиде до границата. Нали всеки има мрази, всеки вика той е такъв, той е такъв. Някой, що не го направим, чакат ме да го направят. Още един проблем е решен. Благодарение на ямболията с голямо сърце Динко Валев. Вършете си работа, момчета, както можете, както трябва. Да сте живи и здрави. И весела Коледа. Уважаеми зрители, представяте ли си военните от българската армия няма с какво да отидат от Ямбол до границата и търсят, поврежда се автобуса и няма откъде да друг автобус. Вие разбирате ли за каква идиотия в тази държава става дума? Аз упорито се надявам, че има нещо, което не е така. Другото е да я закриваме и кой откъде е.